Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм HeroBG и с мен е Марио. Do you speak Bulgarian? Да, току-що говориш, аре. И както виждате, съм се сменил ника. Много як. И колко въпроса имам? 25. Хич не ми лаги. Ето ти го моето, ще ти го изпратя по скайп. Ето, колко бързо пиша. Така. Дай идея какво да правя в този епизод. И следващия епизод ще снимам с него в някой сервер. Но ясно. Ама не, какво да правя в този епизод на Майнкрафт? Отдавна съм оцелявал. Мисля да направя още... Не! Ще направя конюшна. Конюшна. Така. Хора, с какво са... как се правише такова? Как се правише връв? Не връв ми да ги привличам, каишка. Да, как се правише? Нямам слайм топки. Стринг имам. Не стринг. Имам 2 стринг. Това не е сървър, това е обикновена игра. Ами слаймбол, откъде да намеря слаймове? Да, там където има и вещици. Да, и аз. Там има само една работна маса, един казан и няколко гъби. Да. Да, пък те понякога си ги слагат къщите във водата. Не знам. Добре, ама... После, следващия епизод. Сега конюшна... Но продам... колко стринг ми трябва? Да, колко стринг? Фак! Паднах! Тук намерих кол! Но яко място тук. Става за мини къщичка. Аз имам само 2. Ще го направя на вечера. Time set 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Не, той иска 6. Готово. Set time. Така, тук има кол, хора, ще го убера. И както помните, в миналия епизод си инчентнах кирката. Много бързо чупа кола. Вижте. Мане, с едно съм про. Мане, виж как ги чупил, с 2 удара. И тук богата... Деба, майка ти, деба. Не трябва да се пътува на клиповете. Драго го прави. И Борнгот го прави. Те са големи. 15 годишни е Драго. На 15 годишен. Да. Тук един стак коло вече имам. Само... Мале, виж колко коло е! Това е като цялото, което съм го издълбал кол. 36 кол само на едно място. Барти. Откривал съм. Как мисля, че си направих диамантени инструменти и в честа имам още 11 диаманта. Това ще ми е мини къщичката, защото виждате тук е идеално място направо. Вижте, си го отбележа, може следващия епизод да измисля нещо. Мини... Знам как, ама ти трябва IP-то. Добре.
Без геймод. 6092. 60922. Абе, ще го напиша. 60922. Ето. Kill Survival. Да, сервер. Фак! Два скелета! Фак! Много са бързи! Фак, те ще ме убият, бе! Имам половин сърце! Убима! Ими два скелета! Я влез! То ще се изпише... Като ще изпише ника ти Марио 3.1 нещо си, много дълги числа. Join the game. Успя ли да влезеш? Намерих това... Намерих зимен байом. Моето няма точки. Я пак да го видя. Ами ето! Set the time to set the time. Не, ето. Local game hosted on зомби се... И чакай, че тук е че и крипър, че и зомби. Мерси. Така. Local game hosted on 60922. Пък ти напиши само 60922. 60922. Да еба зомбитата! Отде се извират от някаква река. Ай, човек, добре. Зомби селендур! Зомби селендур! Значи ще има някъде селендур. Нали? Ще има някъде село. Да, и Марио си рестартира компа. Аре бе, няма ли да затваряш? Така. Затворих му, защото той си рестартира компа. Ще му се обадя... Тоест, той ще му се обади. Ето... Паяк точно за стринга. Бегай! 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 Мерса. И сега ви напомня да се абонирате, да дадете едно лайкче на клипа, за да ме подкрепите. Виждате ми новия ник. Аз добре ли съм да го имам това? Ще намеря крави да ги убия. Или овце за... Фак! Мисля е било де да взема, е. Ще да ходя в мините, то много рядко се намират, особено в мините. Тъй, че... Клей, това не е клей. Фак! Готов съм. Сори, че псувах, но... Това беше минало, вече не съм такъв. Аз на 13 години мога да се псувам на свобода. Ама... Не това е решението. Има и лоши псовни, аз казах точно лошата, ама не бия повече. Така че, сори. Оп! И братко, ако гледаш това видео... Не братко ми, братовчеде, т.е. ако гледаш това видео и си извинявам, че съм псувал, защото ти не ми даваш да псувам, тъй че ако гледаш това видео, искам да знаеш, че се извинявам, мамо. И аз се извинявам на всички изобщо, че псувам, мама.
Не винаги решението е в псуването. Аз като джампя, като про. Тук има Extreme Hills, ще покопа малко. Да, и както казах, тук има Extreme Hills и ще покопам. Човек намерих Extreme Hills, ще покопам малко. Намерих и крави. И намерих и кокошки. А пък аз съм в Extreme Hills Biomac, може да намеря емералди, нали? Хора, в Extreme Hills искам да знаете, че има много диаманти. Ето аз, много емералди. Аз, нали знаете онзи емералд, който го намерих, това беше в Extreme Hills. Аз бях в Extreme Hills. Ето още кол! Ма те ме напълниха с кол, бе. Аз съм направил милионер с този кол. Няма точки, бе, човек, ти викам. Ето, пак ще ти го... Пиши! Това ли е верното? 6-0-9-2-2. Ими, не тъй! Ими, при мен е тъй! Какво? Погин. Виятел го напиши в скайпа. Да, чухте. Ама съм. Никой. Публиш. Публиш. Готово! Local Game 60922. Влизай. Шест нула две две. Ето, публиш. Ето пак. 6022. 60922. Няма никакви точки, само цифри. И то само 5. Мане, тук човек е бъкано с кол. Аз съм вече колко стакове имам. Пък ти видя ли на онзи видеоклип колко стакове имам в честа? Ти може да си ги инсталираш с програмата Forge, нали? Ама ти видя ли колко много имам? Ами колко много кол в честа? Видя ли? Имам стакове и стакове. Направо... Помниш, изпратиш ли този линк на още 20 души? Ето още кол! Аре малко айран, малко диаманти. Искам тук емералди, нали съм в Extreme Hill? Extreme. Де да знам, аз не съм ги гледал. Гледал съм ги, само 18 видеоклипа съм гледал. От моите. Аз имам 21 видеоклипа. Плюс този видеоклип стават 22 видеоклипа. Човек, този клип ще го кача още днеска. Човек, този видеоклип ще го кача още днеска. И чакай тук да се го отбележа, че ми е Extreme Hills. Опа.
Kills. Кокошки! Ти отглеждаш ли храна? Да, глеждам кокошки, намали го, че се чува и на клипа се чува. Чува се на клипа. Чува се на клипа, намали го. Човек, пък аз оглеждам крави и кокошки. В едната ферма имам крави, много крави, а другата много кокошки. Право. Ман, искам тук така да се наям. О, кокошката ми даде яйце. Много ти благодаря. Пък ме в Extreme Hills. Аз тук си опекох малко пържолки с печката и тръгвам пак на пътешествие. Не шкоди в мината. В мини, защото искам емералди. Но може и да намеря такъв байо. О, намерих Sugarcanes! Не ми трябва. Не, като трябва ми всъщност, защото аз хабих целия за книги. За Enchanting Table и ми трябва Sugar. И вече ще си направя ферма. И после това. И после ще направя... Ще правя такива глупости с Sugarcanes. Но първо да направя ферма, за да не го хабя. О, тук има лилипадове, ще ги обера. Ако човек пък ти знаеш ли, че когато сложиш лилипадове... О, мага! Тук има лилипадове, значи може да има такъв... Намерих биома с слаймовете. Човек, намерих биома с слаймовете. Ама вярваш ли ми? Да, вярваш ли ми, че го намерих? Ето, какво искаш, вижда го клипа. Има такива нормални дървета с лияни. Ако човек да, ако човек да така ли как се разбира, че си в такъв байом. Трябва да видиш такова. Трябва да видиш дали има лилипадове. Има ли лилипадове си в такъв байом? Аз защото сега намерих лилипадове и веднага се показва този байом. Значи... Мани, тя е голяма. О, намерих бели гъбки. Макар че аз имам много. Може да намеря и къщата на вещиците, ще обера казана. Ако човек да взема ли казана? Човек казана да го обера ли? Защото много неща може да ми потребват. Още не съм открил нищо, ма тук става вечер и ще се спал на слаймове. И трябва да ги убия. Аз тук си печа пиле. Защото ако го огладнея... Какво? Не. Слиме. Така. О, тук вече стана вечер, значи може да има слаймове. Мане, тук колко кокошки има. Има и мини равинче. Човек, така ли колко кокошки има в този байом, бе? Повече от 200. Не, наистина. Има много кокошки. Не са точно 200, ама са много. Са много за обичайното. В български не играя. Хора, ако ми видите този ник, в сървъри не играя. Това си моят собствен ник. Ако направих го преди няколко дена го направих. Регонци... дълго е.
Не. Да. О, тук още кол. Мане, тук е пълно, е бъкано с кол, ти викам. Карай, поне ще опеча пилетата. Така, ето още кол. И още. Мане, колко айран! Ще го снимам. Мане, колко много айран. Ама в момента обирам кол. Чикал е човек, да скали колко имам в себе си вече. 2 стака. 2 стака. И още! Еми тук има още. Ето още кол, не, човек, аз съм пълен с кол. Значи на охрана ще имам. Ще печа... и ще си... Ето още, не. И още айран. Аз съм пълен с айран и с кол. Аз ти казвам честно. Що не играеш в сервери? Не, аз играя, ама в български сървъри не. Играя само в турски, германски, английски, най-много английски. Хора, ако видите този ник в някой английски сървър, вече съм аз. В английски... Аз винаги играя в английски сървър. Разбирам се с англичаните. Нали аз говоря тяхния език, тъй че се разбираме. Кой не говори? Някои не говорят. Не всеки човек знае английски. Аз съм един от тия, които знае. Фак, тия зомбите му убиха. Карай, поне намерих лилипадове шугаркейн. Лилипадове шугаркейнс. Аз трябва да приключвам този епизод. Аз вече колко отбелязки имам. Така, сред минимапа. Така. Отивам да си оставям кола. Ето, не. И хора, това беше за този епизод. Абонирайте се за мене, за да снимам повече клипове и по-дълги. Аз бях Killer BG, с мен беше... Кучек, так и с мен беше Марио. Абонирайте се за мене. Айде, чао. Кажи ти чао. Чао. Чао.